3, 2, старт! Вземи парцало си сбърш там, де това ли е маската още? Маската! Маската! Кой ме удари, бе? Бати, кой ме удари по горите току-що? А? Някой ме удари по горите? Трябва ли се пушка така? Майко, стоянко стана са. Мен бе да му бъде Че шибнаха в лицето на майките ГГ. Между очите ски. между веждите! Моля ви се да стрелите и свои чужди. Има ли други? Още един! Не махай маска. Не махай маската! Маската! Ама мен не ми се много прахнете. Вие сега му кажете му. Малко как много е. Това как ме заболя, брат? Ами чуете си. Край! Край на играта! А, стреля. Кой е тук за тая гума, дето ме уби? Слагайте предпазители! Вие сте бати пасивните. Ти кой си? Кой Ти бе? там бе. Да, познах се. Трима живи имаме, да. Посмели си предпазител. Сега той брои са. Брои са. Пускайте предпазителите.